Само искам да ви направя, да ви напомня, че само преди 2 месеца на списанието Fortune на корицата беше Сам Бакман-Фрайд. Global 500, The World's Largest Corporations, The Next Warren Buffett. Сам Бакман-Фрайд беше нарисуван като The Next Warren Buffett. Вау! И затова нямам доверие на Bloomberg-и, Fortune-и, Times-ове, Reuters-и и така нататък. Защото тия дупки не са се появили сега, днеска.